Ползвам Red Dragon K550, мисля, че беше модел. Една голяма, огромна, масивна клавиатура. Тя е най-голямата клавиатура, която съм виждал. Тя е стара клавиатура, но е много як, защото има абсолютно всичко. Имам и друга клавиатура, работна клавиатура, за която платих 400 лева и съм я ползвал 20 пъти. Бусвичове са? Не, червени свичове са моите. Тая клавиатура я купих за 120 лева или нещо е такова, чисто нова. Беше последна бройка в EMAG, беше разопакована. И я купих за 120 лева. Мога да ти кажа, че тази клавиатура не е мръднала толкова много години. Аз я купих преди много време. Наистина много време. Примерно 3 години и половина, нещо такова. Мега доволен съм от тази клавиатура. Просто не можеш да си представиш. Да не е така с макрота тази за 400. Не, тя не е геймърска, тя е работна клавиатура. Сега ще я покажа, там е затрупана с някакви неща отгоре, човек, аз не я ползвам нещо от кога. Много ма яд, че не я ползвам тази клавиатура. Повече няма да си купувам бежични клавиатури, човек, аз не ги ползвам. Иначе е много яка, ама човек, ако ти кажа как съм я затрупал, някой ако знае колко пари струва тази клавиатура и види, че съм я затрупал по този начин, направо ще ме напсува, брат, разбираш ли? Това е клавиатурата, тя е Logitech MX, гледай колко прах има. Гледай по нея колко прах има, човек. Ужас. Тая клавиатура е бежична, супер брутална е. Мале, аз наистина трябва да изчистя тази клавиатура, бе, човек. Майко, трябва да почна да я ползвам. Да, бе, тук наистина казвам да го духат бедните, брат. Смисъл, 400 лева за клавиатура и погледни. И знаеш кога не я ползвам. Тая клавиатура е брутална, защото е бежична, супер такава лесна е за работа. Защото тя е направена за работа, тя не е за гейминг, тя е направена за работа. И тая клавиатура, батерията й, като я зарядиш на 100%, държи около 30 дни. Тоест 1 месец, човек. Зареждаш я веднъж на 1 месец. И брутална е, обаче преди я ползвах. Почнах да... Чай да слова хубаво, взема да я съборя, да я щупя. Тогава ще ма пани яд. Преди я ползвах я известно време. Защото нали си купих и тая мишка. Тая мишка и тя не е ефтина. 230 лева, някъде 240 лева. Работната на MX. И това е комплекта. Тази мишка с тази клавиатура са комплект. И двете. Мейн нещото, което е за тия два продукта е, че те са за работа, те не са за гейминг. И са супер удобни. В смисъл, направо нямам думи да опиша, особено мишката я спуквам всеки ден. По цял ден съм ползвам тая мишка. Брутална е. Много са добри, обаче скъпи са продуктите. Logitech наистина тук не са се изложили. И са много здрави. В смисъл, много трудно можеш да щупиш такава мишка или такава клавиатура. Много са здрави, човек. Има хора, дето предишната версия на тази мишка и на тази клавиатура имат предишна версия. Първа версия, тази е втора, нали, последната, най-новата, която излезе, но предишната версия, само мога да ти кажа, че има хора, които ползват предишната версия повече от 7-8 години нон-стоп и не е мръднала. Представяш ли си? Мисля, скандално. И буквално е така седи една и съща. Как се едно си е купил от магазина е сега?